кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. За няколко минути вчера животът на две семейства от село Ключ се промени. Изграденото с усилия и труд през годините беше погълнато от огъня. Изгоря напълно покрива на къщата, дом на няколко поколения. Изпепелено е домашно имущество, опушени са стени. Сега тези хора се нуждаят от подкрепа, за да могат да възстановят къщата си, втори етаж и покрива. Кампанията за помощ започва. Значи искаме да обявим една кампания за съпричастие към този много лош случай. И умолявам общината, жителите на общината да бъдем съпричастни, защото може би утре и на нас да се случи. Кой с каквото може, дори и с материали, парични средства, кой колко могат да задели, да им помогнем на това семейство, защото е труден момент. Как могат да даряват хората? Еми, взима участие Кирил, самилския кмет, взима участие. В кметството могат да се обаждат на кметове, които също колегите да са причастни с това да го направим. Към всеко един кмет могат да се обръща по селата, където сме. Освен с парични средства, може да се помогне с материали? Да, естествено, че който може с парични средства, който може с материали да бъдем съпричастни. Днеска бех в общината и искам да питам там да видим какво да направим, да пуснем една молба и те да се отзоват на тая. Да се отзоват и общината. Какъв отговор ви дава? Нямаше там, Иво го нямаше, но мисля, че ще намерим начин да помогнем на това семейство. Говорихте ли с хората, които изгубиха своя дом почти? Не съм говорил, не съм взимал техното мнение, но ние искаме да си направим една наша кампания, която да бъдем съпричастни. Те, али знаеш, на теки е труден момент, но аз ще се срещна с тях, ще ви приказвам. Нека и този път бъдем съпричастни. Жителите на община Петрич са показвали, че могат да възстановят цяла къща след пожар само за няколко месеца, какъвто беше случаят в село Кавракирово от преди година. Да помогнем и сега две семейства да имат отново дом в село Ключ. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.